Бях в душа, слушах един подкаст и това ме накара толкова да се припозная в себе си, че просто нямаше как да не хвана камерата и да говоря. Да си кринж е таксата, която плащаш, за да направиш нещо от себе си в живота. There I said it. Най-големият страх на Gen Z поколението е да бъдат наречени кринж, защото по този начин те са отхвърлени от социалната норма. А всъщност момента, в който истински започваш да правиш нещо в живота си, е момента, в който ти избягаш от тази норма. В живота не трябва всички да сме еднакви. Ние трябва да сме уникални, да експериментираме с това, кое нас ни харесва и кои сме ние. И това се плаща с таксата да бъдеш кринж. Много добре помня четвърти клас как хванах камерата за първи път и просто записах някакво супер тъпо видео. Записах какво има в моята чанта. И тогава се правиха някакви скетчове, които бяха от рода на да си туриш циган в чантата за училище, защото е фъни. За тогава беше много фъни. Сега естествено това ще съм като maybe, no. Не знаех дори какво да обработиш видео, не знаех как да сглобя видео, не знаех какво да правя пред камера. Чувствах се толкова неловко. Но въпреки всичко дадох най-доброто от себе си за момента. И в този момент си мислех, че съм направил най-доброто. Да, в момента, ако го видя това в същото видео, съм като но за тогава съм бил delusional, че това е било перфектно. И съм го качил. Да, обрах страшно много негативизъм, страшно много хейт, страшно много тормоз. Да, това със сигурност ми е повлияло на психиката в някакъв момент, но заради това, че миналото ми аз си е позволил да направи грешка, да изглежда глупав, да експериментира, е причината да съм това, което съм в момента. Аз съм това, което съм, защото някога съм си позволил да бъда кринж. Точно тогава, всъщност, за първи път започвах да гледам и ютубъри. Всички много добре помниме ерата на Емил Конрад, на Изабел, на Стани Стеф и всички тези OG ютубъри, с които буквално израснах. И всеки път си викам, толкова много искам да съм тях, да имам това малко онлайн комюнити, което да подкрепя мен за това, което съм. Над всичкия този опит да направя нещо, свързано с социални мрежи и с правене на видеа, е аз да бъда разбран за това, което съм и да не бъда съден. Защото в истинския ми живот реалността е била малко по-жестока. И то така винаги си остана. На мен и TikTok и Instagram винаги са ми били онова комфортно място, в което съм поствал за емоциите си, за преживяванията си, което по-късно всъщност осъзнах, че помага и на други хора. И всъщност чрез опит и грешка аз разбрах къде е моето място в тази индустрия, защото някога съм решил да бъда кринж и да направя грешки. Точно тези грешки в момента са ми показали къде е моят правилен път. Много хора искат да започнат да правят нещо и вече да са перфектни в него. Няма как да стане. Ще изглеждаш глупово, ще изглеждаш тъпо, ще изглеждаш нелепо. Няма да знаеш какво правиш със себе си. Но защо ще се откажеш от нещо, което смяташ, че не си добър, преди дори да разбереш да се пробваш да станеш добър в него? Пробвай! И като не стане окей, значи не е твоето, друго нещо ще е твоето. It's fine, just fucking do it. Дали ще да отговориш на този имейл, дали ще да отидеш на тези тренировки, дали да тръгнеш на фитнес, да се научиш как да готвиш, да натиснеш бутона рекорд, да покажеш себе си, да намериш по-добри приятели. You just need to fucking do it. You just need to fucking do it. Аз съм бил страшно много тормозен в училищните си години. За точно това, което съм. За Хари. Но аз никога не се отказах от себе си. Никога. Защото имаше моменти, в които наистина смятах, че това да качвам социалните мрежи е изключително срамно и по никакъв начин няма да ми се случат нещата, защото никой всъщност не го интересува за това, което имам да кажа. През цялото време всъщност проблема е бил, че аз съм мислил всичко, което правя за кринж и не съм искал да правя истински нещо, което е моята страст. Да споделям емоциите си и преживяванията си през моята призма в интернет пространството. Когато започнах да говоря за чувствата си, за емоциите си, за просто моя ден, за начина по който го усещам натурално, тогава хората се свързаха с мен и разбраха, че най-хубавото щастие в живота са онези малки неща, които се случват, които правят голямата разлика. Нямам нужда от помпозни почивки, нямам нужда от изискани преживявания и така нататък. Просто имам нужда от добра компания и от хората, които обичам. И най-хубавото е, че един от тези хора, които научих да обичаме себе си. Кринджа, с който плащаш в момента,
за да пробваш, да се опиташ да бъдеш нещо, ще бъде нещото, за което твоето аз след 6 месеца ще ти благодари. И какво като не те харесват, и какво като не разбират това, което правиш. Ще има много хора, които ще. И трябва да се фокусираш върху тях. Да, знам колко много е трудно да игнорираш хейта и колко много кънти е тук в ушите ти, защото можеш да получиш 10 хубави коментара за това, което си направил. И точно един хейт. Защо ти е толкова трудно да повярваш хубавото, а за лошото веднага се хващаш за въдицата? Това го казвам като човек, който същото прави. В момента, в който видя хейт коментара, съм като защо по този начин мислиш за мене, защо не ме харесваш? Окей, да не те харесват всички. Не всички сме направени за всеки. И това е окей. Но това не трябва да те спира да направиш тази крачка, да направиш нещо, което ще оправи живота ти за по-добро. И аз знам, че ти знаеш. Аз съм сигурен, че ти в момента, докато гледаш това видео, си почестваш си като много добре знам той за какво говори, даже знам какво трябва да направя, направи го. Аз съм твой знак. Ето, това видео, което ти си кликнал и си избрал да направиш някаква промяна за себе си, защото си решил да гледаш нещо, което ще те вдъхнови по някакъв начин. Направи го. Изпрати този имейл, направи тази тренировка, пусни рекорд по тона, отиди навънка, отиди на бар, заговори човек, намери приятелите, които търсиш, но това няма да стане с самосъжаление и с това, че ти просто не си добър. Има много хора, които не са почнали добри. Аз не съм перфектният контент креатор, не смятам и, че в момента съм перфектният контент креатор, но това, което знам, че съм перфектен, е да съм vulnerable пред камера. Не ме е страх да сгреша. Мен ме е страх само, че това, което се възпирам да направя в този момент, може да ми коства толкова много възможности в бъдещето. Да бъдеш кринж е таксата, която плащаш, за да успееш в бъдещето. Няма нужда да сме еднакви, няма нужда да харесваме всеки, но ще има някой, който ще хареса нас. И това е хубавото на живота, че сме толкова много хора на тази земя и все един ще има, който ще застане за теб и ще каже: "Хей, actually, това, което правиш, много ме кефи." И много ме кефиш като човек. Искаш ли сме приятели? Така че това видео е твой знак. И се надявам да ме послушаш, защото аз послушах себе си, когато си мислех, че греша. И всъщност точно тогава потръгнаха нещата. I love you. Вярвай в себе си и направи го. Знам, че знаеш какво трябва да направиш, но просто се противиш. Така че в момента, в който затвориш това видео, направи поне една малка крачка, да се подсечиш поне, да си го туриш в календара, да се пробваш да го направиш. Защото заслужаваш по-добро в този живот. Всички заслужаваме. Чао!